Здравейте, благодаря ви, че гледате това видео. В него много кратко и набързо ще направим едно ревю на инсталацията на Gingerbread за HTC Desire. Както знаете, Адам Джи от HDA Developers форума е портнал Gingerbread за HTC в неговата операционна система Oxygen, така наречената Oxygen. Значи първото нещо, което ще направим пълен Android Backup. По принцип е добре, ако решите да портвате, да преминавате от Android 2.3 към от Android 2.2 към 2.3. Хубаво е да си направите пълен бекъп на системата с програмата Titanium Backup. Може да дръпнете от маркета. По принцип нещата стават много лесно. Значи от тук в меню Batch Operation избирате Run Backup All User Apps плюс System Data. Значи изберете Backup All User Apps. System Data не ви интересува за момента, поне аз лично не го правя. След като натиснете тук Run, ще стане, ето тук трябва да потвърдите. Аз в момента няма да правя бекъп с Titanium Backup, тъй като вече имам такъв, много актуален, но ще ви покажа как става бекъпването с Android Backup. При това бекъпване се бекъпва абсолютно цялата операционна система и след това може да инсталирате Gingerbread, да тествате и съответно да се върнете към старата ви операционна система. Ако решите да не се връщате, няма нужда да ползвате на Android Backup, което сега ще покажа. Значи изключваме телефона. Изключваме телефона, за да влезне в recovery режим. След това в момента изключваме. Така, готово. Сега, за да влезем в recovery режим, задържаме бутона за намаляване и натискаме за няколко секунди бутона за включване отгоре. Така, в момента сме в boot менюто. Така. С навигацията в това меню става с натискане с бутона за намаляване и увеличаване. Съответно влизаме в Recovery и за потвърждение натискаме отгоре бутона за включване и изключване. Съответно телефона влиза в Recovery режим. Този режим на recovery, на възстановяване на телефона, къстъм режима, не оригинални от HTC, който общо взето не ви дава възможност да правите това, което искате с вашата лична собственост, вашия Android телефон. Този къстъм имидж се инсталира по време на процеса на рутване на телефона ви. Той е много лесно и бързо, той се прави много лесно и бързо, рутването на HTC. Описано е подробно в нашия уебсайт. Проверете в раздела за HTC. Така, в момента се намираме в Recovery Image, в Recovery режим на телефона. Съответно, това, което искаме да направим, е да направим пълен бекъп на системата. Избираме бекъп. Навигацията става с помощта на оптичния джойстик, който има на телефона. Съответно избора на менюто става като натискате върху джойстика. Така. Така, в момента трябва да навлезнем в меню Backup и след това в подменю Backup отново потвърждаваме и ето в момента се прави абсолютно пълен бекъп на операционната система, която е в момента и съответно ако теста на новия ROM не ни хареса, много лесно ще може да се върнем обратно към старата версия, което предполагам, че няма да ви се наложи да правите. Още веднъж повтарям, ако решите да мигрирате към новата операционна система, този бекъп няма да ви помогне. Трябва да използвате друга програмка, тя се нарича Titanium Backup, сваляте от маркета, правите пълен бекъп на всички програми, които имате на телефона и съответно, след като заредите новата
версия на операционната система, след като го префлашнете, много лесно през Titanium Backup автоматично се връщат всички application и всички програми, които имате с техните настройки. В момента върви процеса на бекъп на Android бекъпа, на Android с N напред. Той ще продължи още, може би, 10 на 15 секунди. Политиката на HTC е така малко странна, малко да пофилософствам, докато чакам да стане да привършиме с бекъпа, с Android бекъпа. Политиката на HTC е малко странна. Помъчили се да вкарат доста така ограничения за потребителите в техния прекрасен телефон, като хардуер, като изпълнение. Така има доста опити да ограничат да качвате това, което искате върху вашия личен телефон, върху нещото, което сте им платили 100%, телефона си сте го платили 100% и откъде на къде след това ще ви задължават да качвате някакви техни глупости, ограничителни и така нататък. Да, могат да манипулират много лесно хората, като им кажат, че всъщност им отпада гаранцията, не знаем защо. Факт е, че Google официално в доста постинги по блогове, форуми и така нататък насърчават всъщност потребителите на Nexus, на Nexus One, сега най-вероятно и при новия Nexus S е същата работа, всъщност да се ползват къстъм версии на операционната система, създадени от Android хакерите, като най-известните, разбира се, са във форума на HDA Developers. Може да ги видите лесно. Готово, нашия Android Backup е готов. Съответно, ако искате, след като приключите с апгрейда, след това влизате по същия начин в това меню и за да върнете току-що направения бекъп, трябва да влезнете в Backup and Restore. Съответно, избираме Restore. Съответно ни дава всичките бекъпи, които имаме в момента. Избираме този, който е нашия. И съответно, аналогично, абсолютно автоматично всичко става. Сега няма да се спираме на този процес. След малко продължаваме с следващото ни видео. Благодаря, че ни гледахте и успех!